Не, аз нищо няма да си признам, нищо няма да кажа и да ме питате, но след няколко седмици на оспорвана борба за гласовете на зрителите, време е да научим коя е първата българска победителка в конкурса на FHM за 100-те най-сексапилни жени на света. Коя дама ще грабне голямата награда и завинаги ще остане в историята като най-сексапилната българка за 2007 година? Сега ще ви помоля за специални аплодисменти, защото ще поканим носителя на благата вест, редакционния менеджер на FHM International, Хенри Ример. Здравствуйте! Здравейте! Ето наговорим много български, so I have to do this in English, okay? Тъй като не говоря много добре български, ще трябва да продължа на английски. First of all, can I just say thank you to FHM Bulgaria for putting on the best party I have seen for a long time. Благодаря! Първо искам да благодаря на FHM България за най-хубавото парти, което до сега съм бил. Also, I've been in Sofia for one day and I have never seen so many beautiful women. И вече съм само от един ден в София, не съм виждал толкова много жени през живота си за един ден. И ние! Especially the lady in the red here. Особено дамата в червено. The final award, the biggest of its kind, in 31 countries, the one that matters tonight, is Bulgaria. Наградата, която е най-важна в 31 страни и тази вече е специално за България. And the winner of FHM Bulgaria's 100 Sexiest Women in the World 2007. За 2007 победителката в България на 100-те най-секси жени в света е... They're going to be one, the very beautiful, the very Bulgarian, Десислава. Красивата българка Десислава. Първо искам да поднеса извиненията си за това, че бях безпрепятствена да присъствам лично на тази прекрасна церемония. Благодаря на всички, които са дали своя глас за мен. Усещането да бъдеш в тази класация наистина е страхотно, а признанието е толкова високо, че чак ми се завива свят. Нямам думи да изразя колко съм развълнувана, поласкана и безкрайно щастлива, разбира се. Искам да отправя своите специални поздрави към българските мъже, които за пореден път доказаха, че разбират от истински жени, след като предпочетоха хубостта на българките. Обичам ви и ви благодаря отново. Сега ще помоля представител на Десислава да заповяда на сцената, за да получи нейната награда. Ако има представител на Десислава, моля да заповяда да получи наградата. Ако не, ние ще вземем или да останем при Хенри. Ако, значи оставя при Хенри наградата, той ще предаде лично. Моля вашите аплодисменти отново за Хенри Ример. I'm beautiful. Моля ви се, ако беше за мъже, класацията, за него ще е тая награда. Да си я взима. От името на Десислава. Добре, Деси, много ти благодарим. Беше прекрасна. Искам да ти честитя най-искрено. И също така искам да отбележа, че в конкурса на FHM нямаше абсолютно нито едно обикновено момиче, иначе сигурно щеше да играе на наградата. А между другото, преди да кажа Десислава, че се сети Хенри, без да ми се обижда, има уникална дикция. Говори като коментатор на Sky Sport. Но това аз тази вече съм на спортна вълна. Но това е на друга тема. Беше неговата награда просто. Това беше Десислава, първата българска победителка в класацията на FHM. Да, това беше Десислава. Cheers for you. Излишно е да говорим повече, по-добре да отпразнуваме това с музика. Моля за вашите аплодисменти за Преслава.